Според данните на Националния статистически институт от наблюдението на домакинските бюджети за първото тримесечие на годината, се вижда, че разходите за храна са по-малко в сравнение с същия период на миналата година. За сметка на това нарастват разходите за свободно време и развлечения от 47 на 63 лева. Не мога да кажа, че е за развлечение определено, защото скоро бяхме всички по домовете си и нямахме толкова време за развлечения, така че беше основно за храна. Нищо не се е променило. Просто доходите и намаляха, обаче както и моите трябваше да се увеличат, пък не се увеличиха и не се знае какво ще стане в бъдеще. Същите пари се харчат, както преди. Общо вземе някъде 5-6 лева вземе, обаче също не стигат парите за никъде. Разходите за храна през първото тримесечие на годината остават с най-висок процент – 28,4 на 100. За алкохол и цигари – 4,2%, облекло и обувки – 3,3%. Парите, които българина дава за жилището си, доближават 1/5 от всичките му разходи. След така отпадането на повечето ограничения, доста домакинства поне първоначално се отпуснаха и съответно искаха да опитат този живот, който са живяли преди кризата. Но разбира се, много рано да говорим за това, тъй като ние рано всъщност не се намираме в посткризисната икономическа ситуация. Според Статистически институт, за свободно време и образование харчим 3,9% от доходите си, за данъци над 6%, за социални осигуровки 7,5%, а парите, с които хората подпомагат близки и познати, намаляват до 0,9%. Българинът не е харчил от спестяванията си, сочат данните на Българската народна банка. Даже напротив, продължил е да спестява още по-усилено, както личи от нарастването на депозитите. Българинът като цяло е доста спестовен човек. Посягането на спестяването вече наистина се случва в един много краен момент, в който наистина има нужда от тях. Страхът от пандемията и ограниченията, които тя ни налагаше, все още не са забравени, но тенденциите са оптимистични. Стига да не се стигне до нов локдаун. За новините ОНР, Даниела Владимирова.